Volkswagen Touareg R. Това е най-мощният сериен автомобил на Volkswagen, защото има 3 литров V6, електромотор и батерия, т.е. това е един плагин хибрид, 462 конски сили под този капак и 700 нютон метра. Новостите при фейслифта, естествено, са в тази част и най-готиното са тези фарове. Най-готиното защо? Защото с моите бинокли от 5 диоптера за пръв път Volkswagen монтира матрични HD фарове в свой модел. След това ще се разгърнат в цялата гама, но тук са за пръв път. 38432, точно така, 38432 микросветодиода. Това са късите, 16, и тук от всяка една страна има по 19200 микросветодиода, което значи, че на тъмно става една цветомузика, няма нужда да превключвате на къси дълги, фаровете сами си регулират сноповете, за да не заслепяват никого на пътя, и за мен това е изключително важно, предвид, както споменах, моите диоптри. А тази R-ка значи топ ниво на оборудване, топ модела на Volkswagen. В R ниво на оборудване имаме тези лайсни черни капаци на огледалата и тези специфични джанти. Стандартно са 20, тук понеже трябва да има от всичко по много, 21 цола и сини спирачни апарати зад тях. Два истински ауспухиви накрайника, E-Hybrid, който подсказва какво е задвижването, и голямата новост тук, светлинния блок под червена светлинна ивица, която свети много, много готино на тъмно, и за пръв път логото на тъмно свети в червено. По принцип Touareg се предлага с 5 задвижвания, но в България българският вносител предлага само дизелов 3 литров V6 с 286 коня и, както споменах, Touareg R 3 литров V6 TSI бензин, т.е. електромотор и една батерия с капацитет 14 кВт. 3 литров V6, електромотор и батерия 14 кВт, 462 коня, 700 Нм и възможност за изминаване на ток до 55 км. Естествено, това е цикъл VLTP, но в реални условия вероятно този пробег ще е около 40 км, не повече. Но, когато пътуваш извън града, батерията особено помага това да имаш въпросните 460 и плюс коня на твое разположение, защото когато батерията се изчерпа, какъвто е случая в момента, разбира се, мощността е само на бензиновия мотор, която е 340 коня. Но по-важното е, че когато имаш пълен хибрид, повтарял съм го нееднократно и няма да спра да го повтарям, с пълен хибрид, смисъл на този пълен хибрид е да се зарежда всеки ден, за да батерията да е пълна и шофьора да разполага с пълния капацитет на мощността. А в нашия случай да мога да карам икономично, защото направих маршрут София-Видин и в момента се прибирам от Видин към София. На отиване към Видин с заредена батерия средният разход беше 8 на 100, в момента батерията е разредена и средният ни разход е 11 на 100. Сами виждате, 3 литра разлика не е никак малко. Иначе 15 инчов телевизор пред мен, който е стандартен
за всички нива на оборудване на модела. Този автомобил е оборудван с абсолютно всичко, което може да предложи Volkswagen, най-хубавия кожен салон в момента, панорама и завиващи задни колела. Завиващи до 8 градуса, което е един доста впечатляващ параметър. Виждат се с просто око на място, че гумите завиват. Разбира се, това гарантира стабилност при висока скорост и маневреност при ниска скорост. Touareg при мен има два въртящи се регулатора на централната конзола, от които се избира 7 режима на шофиране. Избира се дали ще се движиш в електрически или в хибриден режим. Когато батерията е заредена, автомобила потегля задължително в електрически режим и това е. Забравих да кажа цената. В България стартовата цена е на дизеловия мотор с 286 коня. Не я помня точно колко е, но аз карам Touareg R. Стартира от 176 000 лева. Този, както казах, е с абсолютно всичко, което може да се монтира в Touareg и е малко над 200 000.